Марто! Маниче се ремли. Айде, пускам кърпа. Чакай, какво трябва да правя? Кажи ми, аз не знам. Сега ако си пуснат кърпата, трябва да станеш и да го гониш преди да стане в твоето место, трябва да го хванеш. Да го изпревариш. Той няма, той като е при мен, аз няма го хвана никога. Освен ако не мина така напрек. Няма ли аз напред? Ама трябва да се усетиш, че кърпата е... Аз трябва да викам спукано гърне, Аз ще нали? хвана преди да го пусна кърпа, няма да ми е бухано гърме. Цялата градинка. Ама трябва ли да държа кърпата? Не трябва, нали? Няма идеята. Идеята е да го А изпревариш мога ли да всеки го хвана място. за краката? Чакай пък ти, бе. Идеята е Сядай долу. Сядай, това скучето е тъпо, само така се пее. Не го играем, лягай долу. И аз съм трябва да се покарам и да я пусна. Трябва да я пуснеш. И трябва да кажеш, Еш, Марто как тича. Еми той има препечен, а то чисто тисто. Трябва малко към там. За къде е моят това? Аз ще гледам. Букано гърне! Букано гърне! Бързо, Марина, тичай! Тичай! Давай, тати, бързо, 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 тати. Айде, тати трябва да пусна съня. Марто си е най-добре, той се тича без... Бързо, тичай, тичай, бързо, бързо! Бързо! Ма я се разширете малко, много ми е тесно с кръчета. Малко ми се ира. Ама елате тук да стане по-весело, а тя ни идва и тук. Ние сме публика, пляскам. Марто! Марто си е най-добре. Чударе, забрави кърпата. Вижте. Вижте сега, който си има... Вижте сега, който си има желание си тича. И без кърпа Марто си тича, пък вие само си търсите повод.